Хиляди граждански организации в България променят живота на хора и общности там, където държавата и пазарът не достигат. Но голяма част от тяхната работа остава невидима, защото нямат ресурси да комуникират или го правят на парче. В резултат, дори хората, които искат да помогнат, често не знаят как. Данните на Alpha Research от 2025 година потвърждават картината. 58% от българите вярват, че не са имали контакт с НПО. Около 40% нямат мнение за тях, а негативните нагласи нарастват. Така се създава порочен кръг. Липсата на видимост поражда недоверие. Недоверието затруднява достигането до хората, готови да се включат, с което добрите инициативи остават скрити. За да прекъснат този порочен кръг, 8 организации обединиха усилия и ресурси и стартираха дългосрочна комуникационна стратегия. Целта беше повече хора да разберат какво прави гражданският сектор и защо това има значение. Създадохме кампанията "Коледните чудеса на България", в центъра на която стоеше сайт "Дигитален адвент календар на доброто". От 20 ноември до 20 декември той ежедневно представяше инициативи, събития и истории на над 100 организации от цялата страна, като показваше как хората могат да се включат с присъствие, дарения, доброволчество, покупки с кауза или споделяне. Разказахме историите на 5 от организациите във вълнуващи емоционални видеа. Едно кампанийно видеоманифесто адресираше типичния цинизъм на българина, готов да посрещне всяко направено добро с думите "чудо голямо". Успяхме да задържим висока ангажираност през целия месец, като дори в края на кампанията интересът се увеличи. И най-хубавото, без да разчитаме на платено съдържание, "Коледните чудеса на България" получи отразяване в над 30 медии, включително във всички национални, като генерира над 6,4 милиона импресии, а телевизионното участие в "Темата на Нова", точно преди Коледа, беше гледано от 690 хиляди зрители. Видеята достигнаха и до екраните на градския транспорт в София, а споделянията от над 20 инфлуенсъра добавиха още над 300 хиляди гледания. Най-важното беше реалният ефект от кампанията. Кампанията показа, че порочният кръг може да бъде преодолян. Видимостта и доверието се изграждат постепенно, но когато историите се разказват с грижа, позитивен, разбираем и неполитически език, подкрепата се превръща в реална, измерима сила за промяна. Общите кампании доказват своята мощ, а надеждата се оказва силен, обединяващ наратив. Чудо голямо, но работещо. Браво, бе!